Ай сега разказвай за моменти, та притча се казва. Той приказка, ама притча. Един имал деца много. И срещал дяд Господи, запитал го да види какво правил, какво така. Вика, имам деца, вика, ходим, раптем насам, гледам децата. Колко деца? Много деца. И колко са? Яла, вика, ще ги видиш. Добре, вика, утре, вика, ще дойда да ги видя. И той се връща вечерта, отива на жената, казал, утре ще дойде дяд Господ да види децата. Виж, вика, завад ги, вика, ги измие така, ги почисти. Да ги благословява. И ще им дава благословие, вика. Тя зафатила, ама не можала да ги измие, дошъл дяд Господ, взели да ги показват. Показвали го там. Това е Иванчо. Хайде, Иванчо, доктор. Ти ще станеш доктор да лекуваш болните. Другия показал, ти ще станеш професор. Показал другото, ти ще станеш инженер и оттам на изтилки, изредил ги, дал ги, благословил ги веки. И станал да съри и викал, хайде, благослови ги да върят, да са живи Израил. Чака, вика Господи, вика. Това са полуната, още има и като. Има ли? Ама не умин, не могат да покажат. Къде са, вика? Пък ти били ска стаята прегърдена, има ли едно платна ска? Не умеете с това край, не умеете с това. Къде са, вика? Подигна, погледнат и ни бурсуци. Хайка сега, вика, обоследвам да върят, вика, да раптят, да хранят нея, вика. Умеете да хранят. Това е притчата за ументи, не ументи. Пък за Свети Петър, той сиромах, момче, бедно. И той тръгнал, намерал се веки другарката, булка. Тръгнал да тръс от село на село, тръс кафтата. Тук учел, там учел, няма. И се върнала. И срещка на пътя един момък. Къде бил, бе, момче? Как да ти кажа? Тръсих до сега булка, вика, намерях булка, калтата не мога да найда, вика сега да се вика. Нищът. Добре, вика, нищът, вика, ще стана един калтата. Познаваш ли ме мене? Не то познавам. И аз съм, вика, Свети Петър, вика. Хубаво, кога ще я сватбата? Събота. Ти захватат сватбата, направят сватбата. Понеделника, вика, ще тръгва Свети Петър, вика, слушай, кумец. Сватбата направихме, вика. Тя те, вика, ще помогне, вика, малко, вика. Да се захватиш той. Крайен беден, много беден бил. Ама кой ти каже, това ще правиш? Ти, вика, ще станеш един доктор, вика. Ще стана доктор, вика, аз не съм учил, не съсятам от нищо. Ще станеш един доктор и ще се прочуеш доктор по света, световен доктор. Няма, вика. Тя дече умират, вика. Аз съм все преумренти, вика. Видиш ли мене, вика, стом на главата стом, вика, на умрене? Не знаеш, то ще се отива, ще умириш, ще викаш, това ще направя, това ще умре. Ама няма да стане работа. Ще правиш, ще облекуваш там. Той ще умира. Видиш ли му, вика, на ногите стом, вика, той и да не му правиш нищо, той ще се озре, ма ще викаш, ще направим, ще озре. Пък той дете се озре, на главата дете стом ще викаш, той няма да озре. И се почул. Станал голям доктор, иде, който каже това, които за умира, не умира, които за озървава, не озървава. Един големец от някаква друга голяма държава имала на дъщеря, ходила, там няма цар и няма цар, почул се това. Дошъл и му вика доктора, слушай, вика, Анна ти не кие чертици. Давам ти, вика, сам дъщерята да изтигна. Здраве. Той се почел такъв. Тя къде ще узнам, калтата къде ще е. Та ляга на главата. Това на леглото. Легна на леглото, още легна да гледат. Пастия на главата. Свети Петър. Свети Петър, стига. Так мога и го изгледато го. Ами не взема леглото, той здрав. Въртва леглото, ногите ушли на Свети Петър, главата къде лега. Направо, там му заргава. Взел ти негията.
парите взел. Излъгва му той, нали, комец направо му прошка, не? И минало време така ушъл да го обукали. Да види какво прави комеца. Не отива. Комеца замогнал. Работата върви. На ти не кери жълти, няма ли да замогнеш? Работата върви. И викал комец, днеска вика, ще ни да се проскарваме, вика малко с теб. Къде ще ни? Ще идем, си казал цяло. Влизат. Да отиват в една пещера. Така цялото има една, влизат в тази пещера. Влизат там вътре да гледа и... Дето погледни всичко свещи. Они горят, други са палята. На всеки свещичката свети. И сега питах сега той. Абе, вика, нататък какво става са? Тук са всички умрените, вика, тук са, вика. И тези деца раждат и те са тук. Години сега всички деца палят, сега се родяват, вика. Тя дето до половината съща, ти вика, живота им е половин на тях. А те дете угасат, тя умират, вика. Той се почитал и го попята пък моят свеж да каже. От има пари, не може ли да ги изиде. Хубаво и към моят свеж, сега можеш ли, казвам, мога, вика. Кия? Ето. Тук само на сол. Мъничко. И почитал се, тя пари няма да мога да ги изиде. Това шо животи. Изборяваш, той ще умре. Умата едно, Свети Петър ходите, огледал се назад, той викал, абе, един път го излъгаш, вика, сега не мога и го излъга и това. Още един път. Но като се огледал, всички не е запали, имам сделана на статичка. Викал да запали, като се запаля всичка капна, угаснала, не? И той тупнал, умрял и край. Свети Петър един път се лъже. Повече не можеш да го излъжеш. Това е приказка. Това е приказка.